Здравейте, приятели! Днес ще ви заведа на едно много специално място. И това е моят първи концерт в Шри-Ланка. Отивам да гледам един от моите любими шрилански изпълнители. А има и много други, които ще пеят тази вечер. И съм много развълнуван. И сега с Сахан чакаме автобуса в Уелигама. Мисля, че около 45 минути. There's one more bus coming. Is this one? И положението в момента е такова. Фанахме час пик с Сахан. И се надяваме концертът да почне на време, да няма закъснение. Какво става на всеки е интересно? Какво прави това чужденец? Няма музика днес. Това е чичака, който събира парите. Да, бе, Сахан living his best life. Няма такъв кеф. Иска да ви кажа, ако дойдете в Шри-Ланка, задължително се качете на градски транспорт. Дори за 10 минути заслужава се. Чавдарчетата, не знам дали ги има още в България, ама си представете чавдарче в движение и интериора е доста добър. Както видяхте, има светлини, цветове, музика и няма такъв експириенс. Задължително. Мама! Това е положението. Няма пари, ама има любов. Вече пристигнахме в Гал. Сега се приготвяме да слизаме. Ето какво става там. See you, brother. Не знаех, че концерта е точно на форта. Старата част на Гол форт. Много готин вайб има. Има много сергийки с фастъци, с каквото се сетите. Много яко. Сахан, you ready? Yeah. Ето да ви покажа как изглежда. Там, където отиваме. Всички гледат. Hello! И тук имаме един приятел или една приятелка. Тук имаме още една. Оп. Оп.
Успешно. So we're here early, right? Let's see where we can get tickets. Come. Ticket. Standing. Hello, how are you? Can we get 2 tickets, please? Okay. Fantastic. 4,000, perfect. Oh, so much cash. I'll give you 5,000. So I have a question. Chamara is my favorite singer. What time is he singing? Oh, you don't know. 11 p.m. At the end of the events, most probably. Really? It's mostly come in the end of the event. Because we have Това не може да бъде любимият ми певец. Ще пее в 11 часа, което е в момента 8, 9, 10, 11, 4 часа. Wow. we have other singers until we come. Okay. But what time we have to get in? Can we just once we get in, can we get out and get in again? Because we want to maybe have some food and then wait for Chamara and go later. There are food stalls and we are in the venue. Okay. But if we get in and then go out, can we get in again? Maybe like a stand or something. If I keep my ticket and then show it again, shouldn't be a problem. I can talk to someone over there. You can go with them. Thank you. И разбира се, аз и Сахан сме първите, както виждате, все още няма никой. Но да, има много готин вайб. Има някакви сергийки за храна, за игри. Сега ще отидем да се разходим. Да ви покажа сцената. Имаме залезчето. Hello, how are you? What is this? Sausages. Chicken sausage. Chicken sausage. Nice. Hey Nanda, how are you? What is this? Cheese balls. Cheese balls. Nice. Абе, като гледам, още не са готови. Мисля, че този концерт ще почне много по-късно от 7 часа. Защото все още се тества всичко. Лазери, сцени, хората не са разпънали сергиите още. Но като цяло това ни е първия експириенс с нещо такова в Шри-Ланка. И Саханчо снима. В момента се чува Таш Султана, явно за някакви тестове
тия неща. Се опитвам да намеря тоалетна преди лудницата, ама не знам къде е. Where are the toilets? Over there? Sorry, do you know where the toilets? Toilet. Oh, can I go there? Do you have to go out? Okay, приятели, започваме! Както и предположих, ще има закъснение, тъй като все още сме много малко хора, а уж почва в 7 часа, така че с Ханчо си хапнем по един сладолет. Ще послушаме малко музика, после най-вероятно ще идем да хапнем пица и после пак ще се върнем. No pressure. Ето виж какво се случва там. Хората няма да си взимат билети, ще гледат от форта. Ако се бях сетил по-рано, можеше ние това да направим, но нищо. Билета беше 2000 рупи, което е 5 евро. И сега чекват светлините и сме център на внимание с Сахан. Както виждате, не знам дано да почне този концерт скоро, че не че нямам търпение, но много ми се искаше да почне на време. Да ви покажа VIP сектора. Билета струва 30 000 рупи. Колко е това? 5000 рупи е 16 долара. 30... около 95 долара за този VIP. Сега ще ви го покажа. Ето го. Построили са малка сцена за тях, за да се наслаждават на VIP. И тук има някакъв среден клас. Предполагаме 15 000 рупи. И това сме ние тук. За 2000 рупи. И още мъкнат някакви неща, подготвят се. Явно има някакъв проблем там горе. Мултитаскинг. Тук се усеща доста стабилно. Баса. Тъй като нищо не се случва още с музиката, с Сахан решихме да пробваме някакви treats. Сега ще ви покажа какво предлагат тук. Нямам никаква идея какво е това. Предполагам, че или е сладко, това съм го пробвал, или е сладко, или е солено и е много лютиво. Сега ще ви покажа какво се случва наоколо. Малко по малко хората се събират. Всеки се наслаждава на сладолетче и на хот-дози. Тук как са ги изкарали на дисплей, да е ясно кое какво е. Тук имаме грилче. Това като за мен е за повече протеинчета, че така или иначе не са достатъчно тук в Шри-Ланка.
И мисля, че ще си хапна. Oh, is that chicken? Look at this. Sahan, we're gonna eat this. Protein. No spicy. No spicy? Eka, okay. What is this? Cheese. Is that cheese? Cheese? Okay, perfect. Two. No, we come back later. How much is this? How much is this? Those two? Eka, Deka. Deka. Yes, Deka. Here go Nanda. Nanda, big boss. Hello. Мама. Да ви кажа, питах за нелютиво. Бяха толкова сигурни, че тия двете не са лютиви. Това зрънчо е... Трябва ми вода. Бая лютиво е. Така че като дойдете в Шри-Ланка и като ви кажа, че не е лютиво, първо пробвайте, не им вярвайте. Това второто нещо, което казва, че не е лютиво. Да, ама не знам дали виждате, има чили по него. Нищо. Ето хората стоят и чакат музикантите да започнат. Не знам какво се случва. Но нека да видим. За никъде не бързаме. Саханчо си говори с приятелката му. Не мога да ви покажа, не знам дали виждате. Но съм единствения чужденец тук. Но те не знаят, че аз съм голям фен на шриланската музика. Затова съм тук. Не съм тук случайно. Вече 1 час музикантите започнат, но има нещо интересно, което научих сега. Някой каза, че чакали да дойдат повече хора. Иначе официално концерта почва в 7 часа. Вече е 8:15. Ние за никъде не бързаме, ще почакаме. С Саханчо хапнахме малко сладолед, пихме фанта, пробвахме някакви лютиви снакове, които не са по моя вкус, но нищо. Важно е да се пробва. И... You okay? Your girlfriend? Your mama? Nice. И това е положението в момента. Дойдохме през сцената. Може би съм най-високия, което ми дава предимство. Hello! How are you? Good? Ready for nice music? Казва, че главен спонсор е Coca-Cola и гледам някакви дронове тук се летят около мене. Да, най-накрая започва. Разбира се, аз разбирам всичко, което казват.